Топ 3 инструмента, които ми спестяват страшно много време, докато редя любимите ми диамантени творения. Да започнем с най-малкия инструмент, но момичета, тук размера наистина няма значение. Става дума за тази розова писалка. Макар че всеки комплект диамантен гоблен си идва с писалка, тази е моята любима, защото от едната страна има приставка за взимане на няколко маниста едновременно. Вторият ми любим инструмент, това куфарче за маниста. Да, в началото отделям време, за да пресипя манистата от пликчетата в тези кутийки, но после си благодаря, защото много по-лесно намирам необходимия цвят. И последният, но не по важност, е тази LED дъска. Поставям я под диамантения гоблен, който редя, и всички символи просто се появяват пред мен в цялата си прелест. Обожавам я! За нея не съм сигурна колко време ми спестява, но определено облегчава очите ми и ми позволява по-дълго време да се занимавам с любимото ми хоби. Това са моите любими инструменти и ще се радвам да напишете в коментар, използвате ли ги и кои харесвате най-много. Чао, чао!